Здравейте отново. И по това имам пред почти 5 години. Но годините са просто число, нали? Нали? Така де, днеска, поради това, че скоро е Коледа, Нова година, има сняг, нали, весели празници на всички, както и да е, играем Арвидерият. И тъй като имаме силен коледен дух, решихме се забавляваме, а именно да мятаме снежни топки, да направят, нали, да се спасяваме с поля си или имаме, да летим, да гърмим караваната и много други такива нормални работи, които ще се случат като тиш на къмпинг. След 30-минутния хаос, решихме да започнем същински нашето пътешествие в снега. А то как мина, сами ще видите. Къде си? Какво Да, правиш там? джунгл. А ние тебе чакаме, защото мислехме, че си долу да събираш такова Ами аз бях масло. долу и намерих път, който се качва нагоре. И ние те чакаме да дойдеш до караваната, да тръгнем. Защото нали Виктор каза тръгвайте и... Ние не тръгнахме, чакахме. Тук има скок, да знаеш. Идвай, минавай. Казахте, че не е толкова голямо, нали? Значи Дай ние, лебедката бързо. Дай Ми- лебедката бързо. Защо набуташ да умрем, бе? значи ние по Чакай, че духа вятър. Ай, пичове, що ми е студено на ушите, бе? А? Костатко е? таван няма. Господин шофер, какво направихте ви, бе? Казаха ми скок и аз знаех за скок. Не беше скок, беше бабуна. Чай, пусни, стига дърпа. Дай, задницата можеш ли да я закачиш? Не мога, долу мога, земята. Отич! Отич! Джиджи! Да, я се пусна. Пускам се! Я се пусна. Али, ти как сталашка? Виж го, бе! Ай го. Като лабуба е! Значи не е скок, бабуна е. Виж отдясно, виж тази зелената табела, де показва, че пътя е надясно, виж. Да, ама то нали Да, каза, ама е че затворен. затворен пътя. Ай, нататък, ако пуснем, къде ще им никъде, добре. Чай на поръсна го. Не знаеш сам дора изследовател. Има път, бе, да ебане го. Ма не знам дали може да мини караваната. Сумаре, дай да ни им пушим. Уе. То тук Това може ли да го видим? Маняци! Давай. Виктор иска да каже Няма нещо. нищо, няма нищо, детенте! Добре. Детенте, детенте! Каза, че пътя е заключен. Няма Да. смисъл. Да. Имаше Да, малко бе. скрап, е тази шапка, дето е за бири. Да ги цоцам по 2 бири и тия нъгите. Аха. Ай, сега тръгвай. Можеш ли да инсталираш 2 бири върху нея? Я пройти, ви дали можете, аз няма да мога. Дай, не е докато караме, че ще замине.
Не. Виктор я вземи, служи я на маст, служи на маст. Я Виктора се вземи, дали може да се... Брат, Какво стана, бе, от... Не знам, си му кара. Проветрение. какво ударих, бе? Колко пъти Не, съм дава ми се... да я пия. Дава ми да я пия директно. Извинявам се. Да, си извинен. Аз си седим и изведнъж се изкъртва всичко, брат. Ох, Вземи Стачук. Тук сега има ли дупка или няма дупка? Симчо, има дупка, но е малка. Кара и на първа, втора е така, лекичко. Човек, това е... Симо, чакай. Няма се едно. А сега някой да ти отзея да бута. Лебедката. Ало, ало, Симо, давай газ. Готово, готово. Махни го. Стой сега, стой тук. Тук не знам какво правим. Гледай какво става. Дай напред, Симо. Вой. Дай. Не, Симо. Знаеш какво? Чакай да Трябва Вкараме да я караваната. дръпнем. Ако вкараме караваната, става да я дърпаме. Ама... И централно ще я закача до където мога. Знаеш какво? Чакай, Дани, служи отзади. Чакай. Ево. Ево. Стой сега, Симо. Виктор, къде е точно долу? Някъде Той пада. умря някъде най-отдолу в пещерата, май. Не. То така ще ходим натам, така че. Не, там горе Само- е ревайва. Там горе има къщ, вероятно там ще има. Стой. Welcome. Ще го ева. Тръгвам. Ето. Симо, я спай само за секунда, извиняй. Ага, добре, окей. Ние мога да направим да смениме гумата с верига за резервна. Свърши вече. Принцип. Тук има някъде дъски, не знам. Какво има? Дъски пред мен, нямам път. О, има неогън. Не е огън ли, бе? О, дали момчета, е? виждам го, тук е мост. Тук трябва да правиш дъска в дъска, май. О, Имаме 14 пирона. Ако минеш, Симеоне, минеш. Ако не, GG. Да си минал. чай Тук сега има какво още става, ако такива. направя remove nail. Дани. Обръщаш ли Ай. Е. Не, искаше ми се, ама... Дай, Симо. Готово. Спри. Ай. Момчета, още две вериги носим. Те са широки, заемат. О, Хладилника. Козата как го гони, бре.
Симо, давай. Давай наляво. Ай, че тази коза ще изкърти това, давай. Ма, ще го... Ох, и аз умрях. Ма... Тигни ме. Моля. Добре. Ходиме и сега. Ай, кръга. Дайде, Симо сам си. Да, от тук ръши яко. Давай. Чао, бе, Кейси. Не ти трябва. То път е веднъж. Давай Симо, тук леко наляво и само направо и не пускай гъста и ще мине. Ляво, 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 ляво. Давай. Ръчна. И ще се бутам. Ми, брат. Теглиш и се молиш на най-доброто. И срапа и това е. Давай, натискай, каквото стане, стане. Я ще израпа ли го? Бат беше отили с пепега, бе. Да, отдавна. Си тук при мен. Аз съм аз, Айде, не ли, бро. бе? Браво, бе, Симо, бе. One man army. One Узбатник. HP hero. Само от тук не знам откъде ще мине, брат, ще те препречим пътя. Надолу. Според мен трябва да Това съм аз, Симо. Според мен трябва да го издърпа с лебедката. Него и продължи после. Аз не мога да сляза до него. Ще падна. Ще... Ето, за това ти трябваше по-ясно. Няма горе. Няма да. Няма. Така да не се въртам за това. Ами, защото си му не се Откъде дойде? Чакаш още да Добре, де. Да просто да дигнеш Дани. Да, аз съм най-добрият ти вариант. Ма те са две, брат. Аре бе, ще ми набиеш инжекцията в газа и се опреш. Ма те са две. Давай, Ръмпори. И аз сега този джамп тук. Джампа долу, я скочи точно там. Дигай ме. Аз съм дясно долу. Аз да. Козата е тук. Тя се опитва да ме напара, ама... Къде дясно долу? Тук долу ли, Той бе? е там долу някъде. Боже. Я говори, Пешо. Не, пошли с Симон. Пред тебе долу. А козата е тя. Аха. Чакай. Оттам. Козел. Симчо. Чай малко. Козел. И аз съм пуснал тук. Да, ма виж, козела е тук, че... Чичи. Да. Чичи. Симчо побега. Мене ли ще дигаш? Мерси. Леко с паданията, защото... Айде, добре. Ти си наред. Ми кажа, че се стъпи. Ай. Живи си. Rescue mission successful. Тук има още един козел. Не! Един падна. Жив ли се? Виж, дърветата пречат. Чакай тогава. Я Аз закачи... Аз паднах, защото тръгнах да гледам дали няма някакъв начин нещо да ги гръмнем или да ги... Я пробвайте Лебедката я прави.
Я им фърля тя на пиратка да видим ще гръмнат ли е. Дали ще се запалят? Над Та ще. колко Дома сега да не ми гръмне, брат. Не. Ей, брат, Ето. помня си. Чакай, Симо, чакай. Уй, Имам идея. това е перон. Имам идея. О, пиро. И можем да забиваме тия дъски. Добре. Не ми го даде. Тоест да направите рампа. Ма заби Ми дава да дъската го горе. забивам. Заби дъската Ма горе няма на нужда, дървото. виж, ето го. Не става, бута таковата. Бута ги. Бута го. Умрях. Къде е Там винта, долу бе? съм. Дани дясно. Чакай малко. Къде е винта? Кой винт? Който Виктор го кара. Оп, издрапахме го. Готово. О. Симо, какво се случва? Що караме така? Внимавай, Симо! Симо, чакай се малко. Вече да. Вече да. Чакай. Май на тон. Казвай Ето да не газ, вече. давай, газ. Давай газ, само направо. Давай. Те, Опа! няма нужда да правим нищо, нито да я вкарваме, защото ще става. Симо! Сте! Готово. Примерно! Айде! И това беше от нас за днеска. Следващия път повече. Чао!